с песни, животът минава. Тебе ще те я взима нещо чисти. Добре ли чисти този Steam бе? Ще не ми бутай кецовете, момче. Никога не съм го използвал преди, но съм доволно от него, просто ако е чисти. Мога да ти зачита екрана, ако искаш малко така да с песни. Няма така, Павло. Какво викаш? Бива Steam, а? Бива. Да, така. Да, ти зачита камерата да вижка, че си. Хората си го купуват ли според тебе? Не. Аз продавам парцали на половин цена. Такива от използвани дрехи, мали ги. Викаш по-хубаво чисти Steam. Видя ли са как ти лъсна камерата, То добре, е много хубав бат. Добре, ти какво е това? Стирката ти е в тон с легена. Само с розов кучи. Какво викаш? Чекай, Ние аз трябва съм. да чистим от там. Къде бе още една път? Ама ти там. Още една път е къде да мога минем. Я бе, остил съм. И тук не си остил. Много нормай. Я ти. Чисти, чадо, чисти. Ти стига се обаждава. Добре, ти какво ще кажеш за Steam-опа? Така с ембеца да върти бадуц. Не е сложил, е бухлял. Ще дам и този Steam-оп, ще го завърна. Бабо, сега как ти не ме напомня? Абе, фащам насекъде. И къде си трябва да станеш насекъде, като че отташ после. Какво като стане? Гледай, продължава да снима това. Не снимай, бе, жена! Робе. Чисти, Робе. А другия роб там да не си поклаща мадурите, а да чисти. И да не си бърка по дупките. Не, мали, ти това отговорство, ако ме лишиш от него. О, папа е дал на другия. Ай, кога скачеше да сти мопа такъв. Добре, ти това ли тренираш тук тази в залата? Скачане върху Steam, а? Ето, бе. По-лесно от скачане на една ръка, нали? Това за старите бабички важи, вибратор, чисти, мали, мултифон. Намерих му приложение. Добри, ти си гений. Това е гений. Това е геният гей или геят гений. Ми ядете, хуя ми яде. Така ще чистим с Steam-оп на ората по къщите. Браво. Мани ще оставя. Скараме цялата зала. Ева сам извъскаш куро и си готов. И да пускат да си ходиш. Сега ти си го искаш наш, защото не си чистил. Не. Това ще сти мокуй. Не, тук не мога да занимавам.